Питате се какво е това? Ами музикална треска, разбира се. Новото име на хитовете. И решавай, искаш или да. Представя Пайнер Студио. И да стигне до зори, да. Ами музикална треска, разбира се. Новото име на хитовете сега. Че любовта ни с теб ще е последната любов за винаги. Живота ни понякога е като на кино. Запомнете този момент с новия дуетен албум на Тони Дачева и Найден Милков като на кино. Представя Пайнер Студио. Като на кино минава нашия живот. Нич да няма повод за друга, пак за тебе ще се шушука. Рана е в мен душата и даже всичко да загубим, залагаме на обичния. Като на кино, като на кино. Чуйте обязателно това издание на Пайнер хит сезони Пролет 2005. Как така се промени, друг си вече разбери. Тебе сме побъркани, от любов побъркани. Други сме добре, ама шестата не сме. Представя Пайнер Студио. Някой ден, може би, не знаеш, ти не знаеш как съм чакала. Имам чувството, че Ивана за мен ги е изпяла. Типично за нея. Интересно, с тези песни се чувствам като на 17. Нетипично за мен. Казвам, няма спиране. Това не е реклама, това е факт. Ивана и новият ти албум. Няма спиране. Пускай. Буди ме в някоя квартална кръчма и поръчвай. Представя Пайнер Студио. Какво са ни всичките тези пари, щом приятели нямаме вече напълно луди. Вижте, не е ваша работа. Ами вие. Хитове звезди и отлично настроение в празничното DVD и видеоиздание. Трети годишни награди на телевизия Планета. Блясково концертно шоу, което заслужава твоето внимание. Обичам да крещи без глас душата. Направи го, харесва ми така. Представя Пайнер Студио. Уморих се, след те да тича. Добре си, на. Това не е просто компилация, това е събитието на твоята колекция. Новите попълнения за вашата колекция идват със специалното тройно издание на уникалната компилация Хитовете на Планета Пайнер номер 3. С хитовете на Планета Пайнер номер 3 и този път печелиш 3 пъти повече удоволствие. И ето ме готова да сгреша. Само ме обичай, аз си избрах. Бягай, казвам ти сега. Тя каква си? Само ме обичай. Търсете специалното DVD и видеоиздание с пълен подбор от най-добрите видеоклипове на Камелия. Не питай, искам или да. Хитовете на Камелия на DVD и видеокасета. Представя Пайнер Студио. Търсете специалното DVD и видеоиздание с пълен подбор от най-добрите видеоклипове на Ивана. Представя Пайнер Студио. Хитовете на Ивана на DVD и видеокасета. Търсете специалното DVD и видеоиздание с пълен подбор от най-добрите видеоклипове на Анелия. Хитовете на Анелия на DVD и видеокасета. Представя Пайнер Студио. Искам да съм сама.